Готови ли сте за следващото ниво? В предишно видео ви показах как автоматично да намираме разлики между две ревизии на чертежа. Ами ако ви кажа, че можем автоматично да намираме разликите между цели папки с чертежи. Нека видим как. За тази цел ще използвам така наречените batch функции, които са функции за повече от един документ. Имаме ето тук. Compare Documents. И аналогично на предишното сравняване, само че този път вместо да избера един отделен файл, ще избера цяла папка. Избирам папка ревизия 1, ревизия 2. Запасим страницата. Тук ми казва от първата папка коя страница на коя съответства във втората. Чакам да зареди няколко секунди. И се получава един доклад с разликите между всички чертежи. Тук виждаме първа страница, втора страница. Всъщност това са линкове и това е чертежа, който има разлика. Специализираният софтуер Bluebeam Review помага на милиони архитекти и инженери да изпълняват своите проекти по-бързо и качествено. За да разберете какво още можете да направите с Bluebeam Review, запазете час за демо.